входирате документите към протестното писмо? Прилежно ги входирахме, сложиха печат, изходящ номер и по уверение на секретаря на Сливенска митрополия ще бъде разгледан от дядо Йоан и по начина, по който е редно, ще бъде изпратен в синода. Ако може да конспектирате това, което се случи в Бургас на пресконференцията, какви бяха вашите искания там? Пред журналистите какво представихте? Първо ние свикахме тази пресконференция, за да успокоим народа за това, че в понеделника на това молитвено събрание бяхме квалифицирани участниците като едва ли не като разколници. Искахме да успокоим нашите миряни, че ние не ги водим по такъв път и че тези квалификации са неверни и ако трябва да говорим за разкол, то това може единствено само да го направи Светия Синод и Църковно-народния събор. Ние просто изразихме свободно своето несъгласие с това избора да бъде касиран и да се приеме една наредба, в която да се премахне участието на народа в избора на митрополит. Колко подписа събрахте и ако може да обобщите в различните градове, където има подписки, петиции, жалби? В момента ние събрахме над 150 подписа, 170 и няколко, защото има време, в което и процедура, в която трябва да я спазим. Ако бяхме оставили по-дълго време, вероятно щяхме да съберем много повече подписи, но не е толкова важно самите подписи. Важното е това протестно писмо да стигне до Светия Синод, за да могат да я разгледат и да вземат под внимание нашия глас. В момента във всички храмове в град Бургас, в малките градчета, т.е. в диоцеза на Бургаската духовна околия, във всички храмове ще бъде предоставена една жалба от миряните, която да бъде подписвана и след това изпратена отново в синода.